Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Левицата, протестите и изборите. Гост в студиото Георги Свиленски, председател на предизборния щаб на БСП. И още, ще се разберем ли с копия за миналото? Разговор с професор Иван Илчев, член на Българо-македонската историческа комисия. И така, първият ни гост днес, Георги Свиленски, член на изпълнителното бюро на БСП, заместник-председател на парламентарната група на партията. Здравейте! Здравейте! Ще продължа още с обясненията. Казва, че сте, не знам сега вие ще кажете да или не, евентуалният министър на транспорта, след като оглавихте един от съветите с този ресор. Вярно ли е това или не? Вярно е, че оглавих съвета по транспорт. А министър Сянка по транспорта? Вижте, това разбира се са спекулации. В БСП и в структурата на БСП винаги е имало съвети по различните секторни политики. Сега, от предишното заседание, миналата седмица, направихме съветите да бъдат конкретно по сегашните, по структурата на сегашният министерски съвет. Да, за всяко министерство си има съвет. Това не е новост, не е правителство Сянка. Това са съветите, които разработват, и до сега има такива съвети, които разработват политиките на партията, които предлагат решенията. И когато представиме някой продукт и вие питате кой го пише, кой го прави, някой ви го каза, ето тези съвети правят програмата и предлагат решенията и на парламентарната група, и на партията като такава структура. А какво стана с визия за България? Нали си имахте такава програма? Визия за България е визия, на базата на която ще бъде направена предизборната програма, след това, дай Боже, ако спечелим изборите, и управленската програма на бъдещото правителство. Тя не остаря ли вече? Актуална ли е още? Тя се актуализира, между другото, откакто я направихме, ние проведохме много срещи, продължаваме да правиме срещи. На две заседания на конгреса тази визия се актуализира, т.е. тя се надгражда, тя няма как и да бъде затворен документ. Тя е един отворен документ за предложения, за критика и за такива неща, че да стане по-добра и да бъде припозната от повече български граждани. Това е смисъла. А ще ходите ли пак из България да я представяте и да показвате? Ами ще ходим да представяме предизборната програма. Сега, когато започне предизборната кампания, дай Боже по-скоро, нашата работа и на народните представители, на кандидатите, изобщо на актива на партията, именно това да представи визията на БСП за управлението на държавата, защото българите това очакват. Разбрахме какво не искат, разбрахме какво не очакват. Сега ние трябва да им представим това, което всеки един българин, седейки в къщи или на работа, или по улиците, иска от управляващите, които и да са те. Надявам се, наистина да им го покажем по начин такъв, че да го харесат, да повярват, а от нас след това се иска да го изпълниме, за да имаме очи отново да искаме вот от тези хора. А какво разбрахте, че искат хората? Разбрахме да няколко неща и те не са много сложни. Въпросът е, че не ги разбраха управляващите. Хората не искат корупция, хората не искат мафия в управлението, хората не искат нагласени обществени поръчки. Това искат хората. Ама вие сигурни ли сте, че БСП може точно това да им даде и да им осигури? Ами БСП е длъжна да го осигури и да го направи. Ако БСП ще смени тези управляващи с БСП, за да правят същото, няма абсолютно никакъв смисъл нито да има избори, нито предсрочни или каквито и да било, ако същите начини на управление ще бъдат прилагани от следващите управляващи. БСП ясно е заявила, че се променя, че е променена партия, че няма да допусне такива неща. Да, назад във времето, може би някъде, някога са се случвали, но българите това искат. За да останат повече пари за образование, за да останат повече пари за здравеопазване, за да останат повече пари за социална политика, а не такава, каквато гледахме от министъра на социалната политика, която предлагат сега само с една единствена цел, да спасят още някой друг месец управление. Тоест, сега да не искате и да сте още по-щедри от ГЕРБ, което виждаме в последните дни, как се раздават пари. Вижте, ГЕРБ в момента, ГЕРБ в момента действат панически. Те раздават на всеки кой каквото иска. Най-малкото с добавките за пенсионерите става ясно. Вие виждате и синдикати, и пенсионерски организации. Вие говорихте също за това. Да, ние говорим за преизчисляване на пенсиите. Ние говорим за справедливост.
И вас ви упрекваха точно в това, че раздавате едни пари, не. Щедри сте на думи, не. Защото не трябва да ги давате на практика. БСП актуализи, когато е била в управлението. Между другото, единствената партия до момента, която е преизчислила пенсиите. 2008 година, 2008. Колко ще е минималната пенсия, ако БСП така, е на власт? Така че БСП го е правило, другите само го обещават. Ние сега искаме преизчисление на пенсиите към 2015 година, за да бъде справедливо между всички пенсионери. И тези с 270 лева пенсия, и тези с 370, а и тези с 7-800 лева. Не забравяйте, че ситуацията е коренно различна от 2008 година. В момента има коронавирус, криза икономическа. И то коронавирус има от март месец. Преди март месец нямаше. Добре, бяха ли преизчислени пенсии? Не, вие така вижте, като сте... Не може пенсионерите, хората с ниски доходи, да бъдат първите и най-преки жертви на коронавируса. Така че държавата трябва да се намеси, трябва да помага справедливо. Тоест тя сега не е справедлива, така ли според вас? Ами с тези мерки не е справедлива и това го казват хората, не го казва БСП. Така, ако вие сте алтернативата, ако БСП е алтернативата, включително преди няколко минути видяхме в новините. Защо продължавате да сте втори в социологическите проучвания? При това след 103 дни протести срещу ГЕРБ, директна критика и атака отвътре и отвън срещу управляващите. Вие, опозицията, голямата, основната парламентарна опозиция, не успявате да обърнете резултата в своя полза. Добре, позволете ми, извинявайте, че правя го за пръв път, че задам аз въпрос. Когато преди един месец БСП беше първа с точно толкова 0,5%, всички казваха резултата е изравнен. Никой не каза БСП е първа политическа сила. Ние, които представляваме БСП, го казахме. Сега БСП е само 0,4 или 0,5. Резултата е изравнен. Резултатът е равен, така, ако мога така да кажа. На фона на всичките раздавания на пари, които направиха ГЕРБ. На фона на всичките обещания, които направиха. Нали разбирате, че истинският резултат, истинското съревнование ще бъде деня на изборите, когато ще видиме кой е първи и кой втори. Сега да коментираме една агенция, която е дала 0,5, а другата след 2 часа даде 6% разлика, може би утре ще излезе друг резултат. Нека да изчакаме още 1-2 дни. Който пък БСП да е първо. Господин Свиленски, на вашия един въпрос, мои два, ако позволите. Това е задължително. Вие ли вдигате резултата или ГЕРБ сваля? Първо. И второ, след 103 дни протест, разликата между вас не е за ваша полза. Ако всички в момента казваме, че са срещу управляващите, кой е за БСП? Вижте, аз не искам да коментирам резултата на ГЕРБ. Дали свалят или не, коментирайте вашия. Ще коментирам нашия. Март месец 2020 година по същите тези агенции БСП беше 8%. Днес е 23,4%. Тоест, сега камъните са в градината на социолозите. Ами не, аз гледам, когато една и съща агенция или едни и същи агенции дават едни и същи резултати, предполагам, използват едни и същи методи, и когато има различни резултати, три пъти по-високи, това показва, че субекта, който отразяват, вероятно си е подобрил действията, подобрил е политиките, които предлага, и повече хора са му повярвали. Когато е било март месец 8%, а 5-6 месеца след това 24%, показва, че пътя е правилен. Показва, че след 5-6 месеца или след 3-4, когато са изборите, резултатът ще бъде по-висок. Добре, да продължим. Да следваме тази логика, обаче с задна дата, предишните евроизбори, когато вие също председателствахте предизборния щаб, казвам също, защото сега отново ви избраха за председател на предизборния щаб. Явно лесно ви простиха тогава загубата, защото и тогава ГЕРБ ви обърнаха мача. Вижте, не става въпрос за прощаване на загуба. Искам да напомня каква беше ситуацията в тези избори. Говорим за европейските избори. Искам да напомня, ГЕРБ тогава впрегнаха цялата държавна, общинска и каквато си поискате администрация. Но тогава имахте скандали, които заливаха управляващите и вие ги използвахте и ги изкарвахте на преден план. Точно така, може би прекомерното изкарване. Апартамент ГЕРБ беше тогава. То не беше изкарано от БСП, това си беше скандал. Не, аз не казвам. Да, аз казвам, че ви имахте, как се казва, умело подадена... Забравихме ли качването на Борисов в джипа? В качеството му на министър-председател, вместо да работи за българските граждани като министър-председател, след три жалби от мен до Централната избирателна комисия, че нарушава изборния кодекс, влизайки в функциите на председател на предизборен щаб, заявявайки го по телевизията, че той е председателя на щаба, а не Цветанов тогава, връщам така лентата назад, качвайки се в джипа и обикаляйки, раздавайки пари от багажника, и това трябва да го сравниме с реалното участие на БСП тогава в изборите, ние постигнахме резултат, който
дай Боже да се постига винаги. Добре, взехте ли си поуката от тогава, защото виждаме отново премиера се качи на джипа. Каква е вашата стратегия този път? Това означава, че премиера отново е оплашен. Само, че българските граждани повече не му вярват. Защото с лъжи не можеш да управляваш. Защото когато ходиш и обещаваш и даваш, а след това не го реализираш или реализираш некачествени проекти, те го виждат българските граждани и няма как да... Вече аз съм сигурен, че няма човек, който чакайте, като го погледне... Чакайте, вие се надявате колоса сам да се срути. Ами ние... Такава ли ще ви е стратегията? Не, нашата стратегия е да покажем какво ние ще направим. И кажете да. Да дадеме алтернативата. Да дадеме предложенията в здравеопазването, да дадеме предложенията в системата на образованието, в социалната политика, която говорихме за преизчисляване на пенсиите. Това са неща, които сме ги чували вече колко преди колко години. Някой трябва да ги направи. Някой трябва да ги свърши. Но те тогава не ви повярваха. Защо смятате, че години по-късно ще ви повярват на думите? Ами защото ние предлагаме реални действия, реални неща. Борисов обещава. Борисов вече колко пъти излага. Защо българските граждани не му вярват него? Някой задава ли си този въпрос? Защото само с обещания, само с популизъм няма как да стане. Вече българите не искат тези неща. Не казвам, че БСП е единствената партия, която може да го направи и да го постигне. Но ние сме длъжни да го направим в името именно на тия хора, сега... които повече от 100 дни протестират и другите, които 60% подкрепят тези протести. Понеже отново се говорите за доверие, аз ще ви попитам пак за доверие, само че вашия прочит на нещата. Доверието в личния рейтинг на президента Радев е два пъти по-голям, отколкото в БСП. Това винаги е било. Винаги президента е с 2-3 пъти по-голяма... Не ви ли притеснява това? Не ви ли притеснява, че след 103 дни протест той е човекът, който е, как да кажа, олицетворение и лицето на реалната опозиция на това управление, а не вие, голямата парламентарна опозиционна партия? Защо да ни притеснява високия рейтинг на президента? Този президент беше посочен от БСП. Този президент беше избран от БСП. БСП даде на България този президент. А сега се надявате той да ви върне и да ви прелее на вас ли? Ние се радваме от подкрепа на такива неща, които БСП е предложила и направила. Наистина ли радостта ви е искрена? Защото ние чухме президента, който казва, че е готов да подкрепи всеки проект. На въпрос журналистически дали би създал своя проект, той говори, перифразирам, че е готов да подкрепи всеки проект, чийто приоритет е за народа. Тоест... Ами ако това не е БСП, ако сега не ви върне жеста? На всички политически партии приоритетите са уж за народа, но той според мен е готов да подкрепи всеки един, който се бори с мафията и с корупцията. А не съм сигурен, че всички политически субекти са готови да се борят с мафията и с корупцията. Разбира се, ние търсим подкрепата всеки един български гражданин, включително и президента Радев като такъв, вероятно ще отиде да гласува и ще подкрепи БСП. А не, че друга подкрепа няма ли да потърсите? От всеки един български гражданин. Освен от всеки един български гражданин. Те другите нямат право да гласуват. Не говоря за това. Да. Много добре разбирате за какво говори, затова така се усмихна да говоря за други политически проекти, към които бих се обърнали. Другите политически проекти след като минат изборите. След като... Не е ли честно обаче да застанете пред избирателите си и да кажете, вижте, чистата математика сочи, че наистина ще трябва да се управлява в коалиция минимум от 3 политически субекта. Това е безспорно. Не е ли честно да излезете предварително политиците и да кажете, в случая вие, БСП, ние, така както стоят нещата и както изглежда социологията, бихме управлявали с ДПС, с Има такъв народ, с Демократична България или пък с ГЕРБ? Да, бихме управлявали с партии, които не са олицетворение на корупцията, не са олицетворение на мафията. Кои са тези? Кои са няма тези? Да ни представят... такива представители в управлението и тези, които подкрепят визия за България, тези? За която започнахме да говорим. Кои са тези, които отговарят на тези ваши изисквания? Олицетворяват мафиотското управление. Ами, знаем кой управляват в момента. Не, ние знаем кой управлява, но не знаем БСП с кого вижда евентуален съюзник. Казах с тези, които... Ама дайте конкретно! Ма вижте, аз не знам. Защо бяхате от имена? Ама защото как да ви кажа, аз знам ли дали Демократична България подкрепя визия за България? Ние тези разговори не сме ги водили. Тоест... Аз знам ли дали ДПС подкрепя идеите на визия за България за болниците да не са търговски дружества? Вие готови ли сте да седнете с ДПС? Готови сме да седнем с всяка една политическа сила, която възприема нашите
нашите постановки във визия за България, касаеща здравеопазването, да не, болниците да не са търговски дружества и да има места сега било за ДПС, всички болни. Има такъв народ, демократична, няма значение. Ако те подкрепят вашите идеи, вие ще управлявате с тях. Ами ако ние сме първа политическа сила и този разговор го водиме ние и те в парламента подкрепят тези политики, аз мисля, че България може да има управление, което да е в полза на българските граждани. И с Мая Манолова ли, ако влезе в парламента, преди малко дадоха такъв шанс? Ами казах всички, които подкрепят. Всички. Да. Не спирате да говорите за обновяване в БСП, за една млада вълна, обаче на крайна сметка пак виждаме хора натоварени с минало. Бригоас Парухов, Янаки Стилов, Емилия Масларова, Сенга Гагаузов, Шаренкова, Евгений Кирилов, Таско Ерменков, да не пропусна някого. Ама вижте, това БСП... Да не стане така, че едното лоби свали другото лоби. Не, няма никакви лобита. Това показва точно приемствеността. Показва предаването на, от по-опитни на по-млади колеги, другари, функциите. Така че нормално е в един широк орган, какъвто е Националния съвет, след това изпълнителното бюро, да има и млади, и опитни, да има хора, и били министри, хора, които ще бъдат министри. Това означава така, ли, че и смирихте страстите в БСП? Ами аз мисля, че страстите бяха смирени след прекия избор, след 12 септември. Елена Йончева продължава да критикува. Когато всички видяха подкрепата, която партията дава на политиката, водена от Корнелия Нинова и на самата Корнелия Нинова. А Елена Йончева какво ще е прави? Вижте, Елена Йончева, хубаво е тя да си направи анализ за нейното поведение, нейното действие. Елена Йончева, ако не беше БСП, нямаше въобще да има възможността да прави тези изявления, които прави в момента, да критикува, защото аз не приемам критиките, че ръководството на партията или Корнелия Нинова не е застанала зад нейните там сигнали, тъй като лично аз съм ходил поне два или три пъти с нея да ги внасям тези сигнали. Въпрос на, както казват, финал. На лична отговорност. Според мен Елена Йончева говори от друго име, от името на друг човек. От чие? И ще питаме нея, не знам. Кажете, от чие? Не мога да ви кажа, но това не е желанието на Елена. Не желаете да бъдете конкретен в този разговор днес? Ами, рискувам след това да вляза в обяснение дали е само този човек, защото вероятно, защото може да са няколко човека. Финал. Георги Свиленски, член на изпълнителното бюро и заместник-председател на парламентарната група на БСП. Благодаря. Благодаря. Останете с нас, продължаваме след малко. Следващият ни гост е професор Иван Илчев, историк, два мандата ректор на Софийския университет, Климент Охридски, член на историческата комисия София Скопия. Здравейте! Добър вечер! Както се казва, идвате от Скопия. С какви мисли си тръгнахте обаче от последната комисия, десетата поред? Когато отивахме в Скопие, просто споделихме всички члена на комисията, че отиваме изключително притеснени и с огромно нежелание. Когато си тръгвахме, споделяхме, че все пак сме 1-2 градуса по-високо, температурата е 1-2 градуса по-високо, отколкото тази, с която тръгнахме. Което не означава, че не е близо до замръзването, но все пак е 1-2 градуса по-високо. Какво постигнахте всъщност? Знаем, че сте постигнали съгласие, че по време на първата българска държава в територията, която е днешна Северна Македония, са били разпространени книжевността и образованието благодарение на Преславската книжевна школа и Охридската книжевна школа. Обаче, нека да кажем, това всъщност на практика какво означава? Решава ли въпроса за македонската азбука и език? Не. За 24 май? Това не... Дайте да не говорим за 24 май, защото сещам за Вълко Червенков, който говореше с дълбоката и плитката Оран. Без да е вкарвал сигурно Рао в земята. Така че да не говорим за това. Но не решава нищо. Аз винаги от самото начало съм казвал, че каквото и ние да постигнем или да се подпишем, под каквото и да се подпишем, то няма да има никакво значение, ако не влезе в съзнанието на гражданите на Македония. Просто ще си остане безпредметен исторически спор, така дял на една малка група историци. Даже на това заседание аз предложих на македонските колеги
първо шеговито казах, че ние докато решим въпрос с учебниците, има опасност в Македония да влязат нови учебници и да трябва да почнем от начало, като се движим с тази скорост. И казах, че аз знам много добре, тъй като съм работил това, че процеса на промяна на учебниците обикновено взема поне 5-6 години. От гледна точка на бюрокрация, това е бавен процес. Но нищо не пречи Министерството на образованието да изпрати инструкция, че така и така постигнато е съгласие по тези 3 или 4 или 5 въпроса. Много моля тези, които пишат и ще пишат, да ги включат по новия начин. За съжаление, това не се случва и всичко, което ние правим, прилича на, нали знаете, тези тренировките на боксьорите преди матч, когато стръвно удрят във въздуха. Безмислено. Не е безмислено. Зависи от коя страна се погледне. Аз винаги съм казвал, че зависи от коя страна далеко гледа погледнеш. От едната страна нещата изглеждат малки, като го обърнеш, изглеждат големи. За нас, за очакванията на по-голямата част от българската общественост, постигнатото не е много, да не кажа, е малко. От гледна точка на македонската общественост и македонските колеги, те казват, преди 3 години беше немислимо в Македония да се говори, че Самуил е български цар, че Гоце Делчев имал българско самосъзнание, когато се е борил за автономията на Македония. Затова казвам, зависи от коя страна се погледне. Един от така големите проблеми, аз все пак съм се занимавал с историята на Македония в балканската политика, един от големите проблеми на българските държавници е, че може би с изключение на Иван Евстатиев Гешов, никой друг не е опитвал да погледне на македонския въпрос от позицията, да кажем, на сръбския министър-председател, на гръцки и така нататък, и да видите какво мислят. Тоест, абсолютно прав е тогава бившият премиер Любчо Георгиевски, който тези дни каза, че в София не разбираме какво означава един македонски президент или премиер да съобщи, че Гоце Делчев е общ герой и на Северна Македония, и на България. Вероятно, в някаква така степен кореспондира с вашата е така, мисъл преди малко. Вероятно е така, но Любчо Георгиевски не споменава, че в момента върви и една бясна антибългарска кампания в медиите в Македония. Когато ние отидохме, там говореха... Как ви посрещахте? Там говореха в медиите, имам предвид. Какво ще се занимаваме с тези монголо-татари? Какво ще говорим с тях? Това е плод на повече от 100 години пропаганда. Да, и тук някой сега, който ни слуша нас зрител, ще каже, добре да има България, защо трябва да се поставя в техните обувки? Нали, защо трябва да се замисли какво му е на политика в Скопие да обясни това? Ами вижте сега, аз съм го казвал това още преди 2 години, когато започнахме, че крайно време е да се отървем от това, което Елисавета Багряна в едно стихотворение наричаше червените кръвни тълца на славянския сантиментализъм. И да се отнасяме към Македония, като към една съседна държава, която има своите интереси, в която ние имаме своите интереси, и да забравим това, че една трета от населението на София, да кажем, има произход от Македония. Крайно време. Вече са минали 100 години. Тоест, ако ви попитам сега, възможно ли... Трябва да има реал политик, както се казва. Исторически катарзис Скопие, възможен ли? Вижте, за да има исторически катарзис, трябва да има стимул. Какъв стимул ние можем да дадем на македонските Европа историци? Достатъчен стимул ли е да се спре кражбата на българската история? Мисля, че не. Първо да не говорим с тези думи кражба на българската история, но Европа мисля, че не е достатъчен стимул, защото те вътре в себе, така както българите вътре в себе си са убедени, че ние сме брати с македонците, така македонците вътре в себе си са убедени, че България ще рита, ще вика, ще протестира, но в крайна сметка ще клекне, ще кандиса и ще допусне Македония в Европейския съюз. Те са убедени. И затова, между другото, протакат. А блокиране, вие допускате ли от страна на България все пак да има, така както чуваме, че се говори в българските управляващи? Нека да кажа това, което казах и в Скопие. И съм го казал и в Министерството на външните работи. Ако българското правителство блокира влизането на Македония, това ще бъде първата решителна стъпка в македонската политика от близо 100 години насам. Как всичко това обаче се обяснява в Брюксел? Защото виждаме, първо, вице-премиерът Каракачанов говори за натиск от там, за натиск от председателстващия в момента Германия. И дори в медиите в Скопие тържествуваха как речта на преговарящия от Европейската комисия ще бъде преведена на македонски език. Аз тук една група, гласовита група,
от най-вече културолози, може би един-двама историци сред тях, се опитаха да преиначат думите ми, аз още преди месец и нещо, мисля, че пак в националната телевизия. Бях казал, че Европа не ни разбира. Аз продължавам да твърдя, че Европа не ни разбира, тя не разбира този спор, това е твърде дребен спор за нея и за нея всъщност това няма никакво значение. Когато Гърция се противопоставяха, сега ще кажа неща, които не са особено приятни за нашето национално самочувствие, но когато Гърция се противопоставяха, гърците ги разбираха поне до някъде, защото гърците традиционно са част от европейското културно пространство. За огромно мое съжаление, ние не сме. Ние сме нещо, което е на периферията. И всъщност те не могат да разберат. Това не е нещо за първица. Още 1910 година, когато се водят преговори, почват, говори се за Балкански съюз, руският министър на външните работи казва, не мога да разбера защо българи и сърби се карат за едно мизерно градче като Скопие, което и без това ще принадлежи на славянска държава. Тоест, погледнато от камбанарията на големите държави, спорът, в който ние влагаме толкова усилия, толкова енергия, толкова страст, толкова емоции, толкова омраза, този спор е абсолютно дребен. Той е буря в чаша вода. Трябваше ли в този смисъл тогава, когато Гърция и Северна Македония, тогава Македония, решаваха спора за името, трябваше ли България също да участва? Трябваше ли ние по примера на гърците и на техния преспански договор да направим нашия договор много по-категоричен? И тези спорни въпроси, които сега вие учените, трябва да решавате да бъдат решени сега, там. Сега, първо, няма да се уморя да повтарям, че въпросът за нашата комисия, вече забравих колко бяха, но мисля, че е, в договор има 41 подчлена. Нашата комисия е един от тези 41 подчлена. Какво от другите е направено? Какво са направили политиците и в Скопие, и в София, за да изпълнят останалите членове на договора? Всички са се вторачили в комисията. Извинявайте, но шестима историци от българска страна и шестима от македонска не могат да върнат вкуса на манджата, която българските политици са пресолили и загорили в гарнето на македонския въпрос за повече от 140 години. Предстои визит на премиера на Северна Македония. Предстои, твърди се, че самият бивши премиер Любчо Георгиевски ще дойде, за да се опита да посредничи. Вие лично какво очаквате от тези посещения? Пак повтарям, очаквам българското правителство да има по-твърд гръбнак. Нека ние не си задаваме един друг въпрос. Нека да ви задам един въпрос. От гледна точка на реалполитик, каква е ползата за нас като държава от това Македония да бъде член на Европейския съюз? Каква? Имате ли отговор? Какъв е той? От позицията, от това, което виждам до момента в Скопие последните години, за съжаление ще имаме проблеми в Европейския съюз. Проблеми, каквито не сме имали и с Гърция, не сме имали с другите държави от Европейския съюз. Така че трябва много внимателно да се поставят нещата на везните на интереса на българския народ и на българската държава. Това трябва да стои на първо място, защото някой беше казал, скоро ми казаха, че до 10 ноември трябва да решим всички спорни въпроси. Премиера го изискваше. Така, миналата година същата заповед ни издаде президент, искам да ви кажа. Септември месец и той искаше ноември, за миналата година. И аз казах, че аз съм абсолютно съгласен и гарантирам, че до 10 ноември ще решим всички спорни въпроси. Ако ни разрешат след това на Софийската гара да се качиме на железна влака и по железницата да отидем до гарата в Скопие, където тържествено да връчим нашето съгласие по спорните въпроси. Това, което искам да кажа е, че първата копка на тази железопътна линия е направена в средата на 90-те години, когато посланик в дипломатически представител в Скопие е сегашният председател на комисията от българска страна Ангел Димитров. Втора копка мисля, че няма. Мисля, че бяхте красноречив. Професор Иван Илчев, член на историческата комисия София Скопие, благодаря за това, че бяхте наш гост. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18.